Здравейте хора, добре дошли в новото видео в канала ми на Brawl Stars, в което ще цъкаме и ще отворим бокса от пас, както виждате. Свърши паса и ще играем с новия герой. Той е на 150 купи и ето. Цак. Цак. Охо, скин на Спраут, окей. Добре, започваме с скинче на Спраут. Окей. Ето го новия герой Луми. И ще цъкаме с него. Хайде да започваме. Ще играеме с Лумито. Все пак е нов герой. И абонирайте за канала и ми лайкайте видеята, ако ви харесват. И така. Хайде. Ако не знаете за Луми, тя не си зарежда атаките, а тя се ги връща просто. Вижте, тя не си ги зарежда, а просто си ги връща, което е много опи лично за мене. Може да стреля през боксове. Ето вижте, примерно, е така пара и мога да го върна. Опи е за мен лично. Ето вижте, как му набих демидж, гледца цак и му набивам по демидж. Много е опи Луми лично за мене. Са това Макс. За кой се помисли? За кой се помисли това Мапс? Не е Макс, Мопс е. Котки, ела котка. Китки. Кит, ела. Естествено и сам е гръмна. Вижда малко. Умряхме, но ви демонстрираме колко опи е Лумито. Хайде сега да играем на такова. На Brawl. На Brawl. Ще цъкаме малко на Brawl. И надявам се видеото да ви изкефи. Цъкаме, окей, срещу реални хора, между другото, да не мисля, че цъкаме срещу ботки. И, хайде. Гледайте колко е опи, гледайте. Оп! И ми връща демидж, гледайте. Много е опи този герой, хора. Много опи. Бам, готово. Изи, тази изи победа, хора. Гледайте, връщам. Сак. Тук трябва да прави някои атаки. Да върна. Взимам топката. Пращам я там. Цак. Бам. Готово. Виждате ли колко е опи Луми? Цак и го пръснахме. Пръснахме ги, хора. Демонстрация колко е опи Луми. Демонстрейшн. Даже имаме Underdog, което е уникално просто. Между другото, хора, вече съм 40 000 купи наприх. Доста добър прогрес, мисля, че правя. Вече съм 40 000 купи и 175. Което е доста добре. 40 000 купи и 200. Доста добре. Буквално като си стартирах Brawl Stars акаунта през 2022 края май беше, бех 800 купи. За 2 години и половина станах 40 000 купи. Представете си какъв уникален прогрес съм направил през тези години. И естествено ги пръснахме, само че умрях. Защо печелят афака буквално? Добре. Между другото, с Луми може да си направя доста добър winning streak. Глеца цак. Те имат също Луми, тя днеска излезна глобал. Така че много хора я имат. Днеска излезна глобал. Имаше една игра, която играех срещу 10 Лумита на Soul Showdown. Просто беше толкова OP. Ох, мислех си, брат. Беше много тъпо.
Това ще е пълна тъпня, брат. Виж как ме стъмва. Много е опи просто. Вижте, бе, брат. Добре, че е с Куик. Видяхте ли как ме стъмва? Кролката. Окей, добър демидж. Срещу другото Луми, окей, само че ме пръска, айде, гол. Пича е престъпник, просто. Как тази ще пропуснеш, бе, бро? Аре, бе, братле! Как да умира? Брат ми, аре, бе, стрелни го. Хора, голяма тъпня. Ега ти тъпнята, брат. Та игра няма да е уин май. Или не? Не знам, имаме 15 секунди и ще трябва на овертайм нещо да направим. Няма, този герой много опите ме пръска по този. Браво бе, нашите, браво. Yes? Yes, бе, брат! Darkfire, браво, бе, пичага! Кой е Darkfire? Браво! Браво, бе, пичага, браво, бе! Окей, покачваме се още една победа. И ставаме 40 000 купи и 200. Часът в момента е 1:55. Окей. Окей. Всека една игра има лумита, буквално, така че трябва да внимаваме. Трябва да внимаваме. Глеца. Опа! И си връщам демидж. Глеца. Оп! И глед как им набивам демидж. Много е опит този герой, глеца. Оп! Много е OP. Ми е много OP гаджета. Гледайте, слагам го това там и като ми дойде гаджета, само искам да видите. Бам! И буквално ги съсипвам. Бото, не знам за кой се е помислил. Аз съм Луми пичага, не знам за кой се помисли. Ла, окей. Пускам си гаджета, мачица. Бам, барабам. Брат, какво става, бе? Yes, бе! Видяхте ли как го стъннах? Много е опит този герой. Генгстър, окей. Сега се справяме много добре. Бам. Бам, барабам. Те моите умряха, майко мила. А, what fuck? What? Те ги въпнаха, майко мила, майко. Голям късмет. Леле боже, дайте убийте мулито, бе. Лумито, бе. Wait. Какво направих? Пак ще трябва на овертайма нещо да направим. Стопро. Пускаме това. Бау, не! Умрях. Виж хора на овертайма. Дайте. Лиз! Стънни го, брат!
пати пред секвацията. Между това видео няма можете да ми виждате камерата. Брат, прецаках се. Ох, на шоудаун ще го игра. На шоудаун е опи. Окей, ботки. Easy win. Това също ботки би трябва да е easy win. Без исках малко лагнах. Брат, защо се паза от ботове? В смисъл, те никога не стрелят, буквално. Еле! Крихме Америка, бот да стрелне. Това направо не виждам направо. Умрях от ботовете. Хора, какво направихме, майко? Ами нищо, 6-то място. Не 6-то, а 3-то пак, окей. Ги пръскаме. За сега добре цъкаме сломи. Следващия епизод ще е с Честър, защото ще му взема хайперчарджа на Честър. И хайперчарджа на Честър е много опи. И ще го цъкаме. И ще ги пръскаме. Ще е на шоудаун и ако нито един път не си събера хайперчарджа на шоудаун, ще играем Бровол. Тя ме е на доста купи, ама ще играем какво правим. Заради видеото. Бау! Древихме го, окей. Не е много окей. Тук има Поко. Който не трябва му дам. Окей. Сам е добър герой. Страх ме. Леле, хора, това не го очаквах. Нищо. Нищо, пак трето място. Доста добре го правим. Аре, хора, още 9 минути ще е видеото и ще го спираме. Брата, Луми, откакто излезна Глобал, само Лумите има. Тя наистина е много опи. Едгара, не знам какво иска от мен. Мале, хора, много е напечено, майко. Измъквам се, майко мило, измъквам се. Дали ще мога да убия котката? Майко мила, хора, убих котката, майко. Ето защо Луми е много опи. Глейте, пам, пръснахме. Уникален е този бролер. Бау, бау, бау. Финкса няма шанс. За какво се напряга печата? Пиче няма да излезе. Извинявам се, хора, просто ми крашна малко играта и за това мисля да приключа видеото. Аз го победих този и надявам се видеото да ви е харесало и ако е така, лайквайте и се абонирайте. Чао, хора!